Пиеш ли? Казах не. Тогава си назначен и ме взе на работа. Стоях в тази работа, в тази кабина половин ден. След това започнах отново да търся на работа. Работа в България има. Работа за без пари има много. Портиери, охранители, складови работници, кол-центрове и проститутки. Работа за без пари няма. Обадих се една приятелка да търся. Тя вика, питаме Роска. Тя не е Роска, тя е Вики. Питаме, може ли да ми намериш някаква работа там по магазините, защото тя таен охранител. Ходи и ги хваща. Те къде гепят по магазините. Роска не ставаш. Викам, що? Трябва да си агресивен, аз и в гащите им бъркам. Веднъж на един дядо му извадих клещи в слиповете. Казах му, ще да си ги откъсне. Хващал съм, вика, пластични хирурзи, полицаи, психолози, абе всеки краде. В това отношение сме номер едно. И не станах. Продължих. Обаче къде да намеря? Отивам пак търся като охранител и то къде ме разпитва. Вика, трябва да те снимам. Облече ме в един костюм и го изпрати на шефа си. Дали съм ставал. Он я отказа, защото не ми стоял добре костюма. След това попаднах в една хазартна фирма и там верно плащах. Шефа 303 идва, 303 слиза, 303 еди къде си и ти седиш зад едни монитори, седиш и дебнеш. Защото шефа е милиардер, да не го гръмне някой. Обаче ходи като продавач на акумулатори за бит пазара. Това било, как се казва, да си скриеш, нали, да замажеш, да не те разпознаят. И седиме ние зад мониторите, обаждаме се, като един ден идват въоръжените, шамаросват, гледай камерите, гледаш камерите, гледаш как то забогатява, а на тебе животът ти изчезва и колегата умре, беше седнал там 30 години и викам, стига толкова. И това е. Пиете ли?